Земите на днешна България и Румъния са били обитавани от различни етноси, всеки от които е оказал влияние върху развитието на кулинарията. Археологическите данни сочат, че основните съставки на древната кухня по тези земи били традиционни за района зеленчуци, различни видове месо – овче, козе, свинско, говеждо, птиче, дивеч, зърнени храни – просо, овес, ечемик, ръж, пшеница, както и бобовите растения – бакла, леща, грах и фии. Много по-късно в местната кухня навлезли неизвестни преди това храни, произлизащи от Америка – фасул, царевица, слънчоглед, пипер, патладжан, домат, картоф, пуешко месо и други. От изток се появил оризът и специфични подправки. Гастрономическия маршрут предлага на любителите на кулинарното изкуство да посетят 10 най-интересни ресторанта в трансграничната част на Добруджа. Както в Румъния, така и в България са подбрани ресторанти, които предлагат традиционна добруджанска кухня с богата анимация, но и носещи магията на региона, в който се намират. Ресторантът и винарската изба Мурфатлар се намират сред природата на територията на лозовия масив на Центъра за винопроизводство Мурфатлар, област Констанța. Спецификul de cramă națională și un muzeu. Националната изба и музея на виното и лозата се пазят вина за отлежаване при специална температура, специални видове със специфичен цвят, съдържание на захар, отлежали в продължение на години. Избата очаква туристи, които да посетят специално пригодените мазета. Показва се иерархията в годините на отлежаване на виното, което се намира на специални рафтове. След това се дава възможност за дегустация на най-избраните видове вино от лозарската област. Целта е да се представи най-доброто от добруджанските вина. След представянето и дегустирането на вино можете да опитате и най-добрата добруджанска кухня. За обяд и вечеря се предлага специално добруджанско меню, което започва с лека закуска от меса, сирена, различни салати. Менюто продължава с супи, зеленчукови и местни, а основните ястия са от риба, месо, зеленчуци, сосове, приготвени традиционно на пеш или скара и специфични за всяко ястие салати. Накрая може да опитате и вкусните десерти – понички с звара и сметана, палачинки, добруджанска баница.